Estás que ser capaz de virar. Ама как ще го гониш? Ама каква прегона те гони? Ама дай вариги, дай прегоната. Аз ще кажа дая. Сядай от тука. Сядай. Пак Държи бъде най-зверския тако. Ще искаме пари за толкова, знаеш. Скъпи зрители, гледайте тази събота предаването на Рисувай се, да видите как аз устата се оклепват души. Гледайте предаването на Рисувай се, с мен, от Винчета, Започнаха мастер сериите. Гледайте ротаритета и останалите топ тенисисти по TV+. Това има са реклами. Бе, да знам къде съм, какви колони имам. Капитана направо са отзверил с дъка. Не хорке. Снимай го, снимай. Добре, това беше леко подхвързване. Моля ви се. Ей, престана. Ти една вечер да гледаш емоции, като съм падал там. Да се успех. Сега леко подхвързване. Кой подхвързване? Аз съм много. Ей, той е много лек чин, той е... Никакъв чин си. Подпълкова и плеси глава. Хайде, Талин, че работиш, хайде. Леле. Ще цапна тебе да знаеш. Що? Ще цапна. Защото ти е виновен за всичко. Какво са виновен, ма? Човек иска да си къпе бира, какво искаш ти? Какво ли му забраниш? Да, мога. Защото не се намира от тях. Ще го щупя да знаеш. Как ще ми чупиш телефона? Ще го щупя да знаеш, Генчо. Ще го чупиш, да? Ще го щупя да знаеш. Мразя пиянските. Какви пиянски истории? Какво са напия? Гери, истина препарат. Горки, внимавай. Бор, чакай. Болко де коняк, гледай какво става? Седе там. Аз съм тафанал. Утре тези записи ще излязат на интернет. И ще ви гледат. Къде излезна? Голема хуя. Цял свет ще ви гледа. Ико? Кажи. Как се гледа? Ще ги гледа как останалите. Я ми говори ми. Какво ми викаш? Какво иска да се каже? Кажи де. Как? Обясни какво искаш да ми кажеш. Обясни де. Писа. Добре де. На всеки му е позволено. Днеска Велик ден. Нали? Да. Обаче и коняка
Какъв колан? Пома, Гергана, какво искаш? Да седнеш! Добре, седам. Сам ли tako? Да си покажа моето ги. Да видите какво уи. Нема да го взима Генчо, бе. Чакай да изпрата Хорхе, чакай. Хорхе! Айде, лека вечер. Какво бе? Какво викаш, бе? Утре се видим, Войко. Айде, искам утре избръснат да си. Чакай, какво правиш? Прибиза. Утре избръснат, бе, човек. Те ще тръгне. Чакай, ще умре от смех. Марнигото не си. Тъкно се тръгне правилно и... Добре, айде, лека вече. Утре 7:30 си тук, защото ще вървим на Койнка, чули? Защо? Ще вървя да дам, защото иначе много парите взимат, бе, човек. Боли, ма? Абе, не ме болите хуя. Айде. Пали право пътя. Иди натопи. Иди натопи това, главата у шадравана. No,